Какви са най-големите притеснения? Искаме органични съставки, искаме да не е собствена смес или може да е собствена смес, стига да изброява съставките, количествата, правилно. Защо това е важно за хората? В най-добрия случай хората просто могат да харчат парите си на празно. Това значи, защото е написано, че съдържа съставка, може да има малко количество. Може да има само малко количество правилно, но не е в пропорционалните количества, които търсите, които тялото ви нуждае, така че потенциално не получавате никаква полза от продукта. Освен това, някои от тези продукти съдържат нежелани неща, като неща, от които не се нуждаете, неща, които тялото ви не трябва да има. Винаги използваме кафето като пример, органично кафе, защото е с високо съдържание на пестициди и токсини и го приемаме всеки ден. Така че виждате много от това в добавките. Така че, нека отново поговорим за органичното. Очевидно токсините, пестицидите, химикалите не ги искаме, но качеството на съставката различно ли е, ако е органично в сравнение с неорганично? О, да. Изследването е показало, че органичният продукт има по-високи фитонутриенти, по-високи полезни антиоксиданти. Имам предвид, това са нещата, които искате. Органичното има по-висока плътност на хранителните вещества. Защо мислите, че всички тези компании не преминават на органично? Имам предвид, те се опитват да помогнат на хората да бъдат здрави. Защо не биха използвали здравословни съставки? Трябва да мисля, че е заради разходите, но няма смисъл. Няма смисъл, освен те просто се опитват да печелят пари и не им пука особено за здравето. Точно така.